Здравейте хора, аз съм Бастуна и днес играем отново Hill Climb Racing, където направих едно видео, което беше 3 минути дълго. И майка ми влезе в стаята и развали всичко. Което направихме беше просто си играхме тук и нищо. Да, само това го минахме. Какво си чува? Лойти са Crystal, Mistal, Legendary. Ами ще изгубя 239, майко му ти беше много. Да видим баг. Hill Climb Camp. Не сме играли с скутер от бая време. Скутери. Както знаем всички, скутера на якото. Давай скутер, скутер, гол. Казах ли ви, че скутера най-готиното нещо на земята? Гледай как ги изпревари всичките. Така. Вау! Както винаги в описанието ще пише имената на моите приятели. Отидете им и се абонирайте за тях, за да гледате всяко тяхно видео. Уили. Много готино. Много добре. Лахо. Гледай Издислав как ги прави, бе. Мачкам ги направо. Сте гледате играта. Ще ви достави голямо удоволствие или много ще ви е гадно. Чай, защо само два? Ето го третия бе. Шит. Защото ми беше на екрана за това. Забравя съм тая игра. Последния път, като я играх, беше в понеделник. И то дори не изиграх едно пълно състезание, само една обиколка. Така че да. Ту ли беше? Странно. Може да го отворим за безплатно, но няма да го правим, защото не искаме. Защото аз не искам да ви набутвам с тъпи адове. Какво е? Big Air Cup. Означава супер джипка. Чай, другите какви са? Пиш. Майко, тия са с джип. Съм с супер джип. Ще ги смеля. Гледайте. Тук направо ги съсипах. Това доказва, че българите не сме много зле. Ама никак. Гледайте, аз съм българин, пък гледай какво правя. Направо ги разцепвам. Personal best. Nice. Колко са обиколките? 2. Тия са Silver 2. Не Silver 2, ами бронз 2 и някакъв бронз 3. Съм Silver 3. Съм най-добър в играта. 2 от 3, значи 3 обиколки ще правим. Ясно. Винаги гледайте обиколките. Те са най-важните. Не трябва да ви пука дали завършите последен, дали ще са прибити или ще сте най-добраната игра. Винаги гледайте обиколките. Ама винаги. Много не се преобръщай. Тъй. Много добър, бе. Много добър на тая видео. Много. Муцка. Чудесно. Перфекто е il mundo. Не, че знам испански, просто. Не. Това не беше ли италиански? Италиански. Добре, български. О, шит, има миризливка в стаята. Има боболечка в стаята, имам фора от боболечка. Не, чак фобия не. Просто смякност. Вратително. Особено миризливка, като се смачваш майко, как смърди. Не, че съм го помирисвал. Всъщност, съм помирисвал. Не е приятно. Great. Nice. Само не ад, брат. Yes, просто реклама е. It's just a prank, bro. It's just a prank. Ами още малко. Айде. Ей това. Но само 2 обиколки, това ще е супер лесно. Нали зависи. Да, ще е супер лесно. Вижте ги другите, бе. Много са зле.
Са най-добри. Дори има и по-добри от мен, да не прекалявам сега. Защото, нали, супер джипа всъщност, да, не знаем дали знаете, обаче супер джипа всъщност е на Бойко Борисов. Така че, щом е на Бойко Борисов, всеки трябва да знае, че Бойко Борисов има супер джип. А супер джипа е най-силното. Най-силното. Запомнете от мене, супер джипа е на Бойко Борисов. Кой утре станах първи? Хайде. Дай му на дебеля. Не, сега няма копирам. Няма копирам. Ще си говоря каквото си искам обаче. Ма след, че копирам някой супер. Аз не ги копирам. Просто ми идва отвътре да го казвам. Уили. Ето. Hell yeah. Още airtime. Уили. Искам Уили. Първи. Фронт флип. Yeah. Great. Да видим какво ще. О, гол час. Да видим какво ще. Great. Ladies and gentlemen. Я чакайте да видим се тука. Аха. Suspension-ето. Suspension. Engine. Turbo. Gotta go fast. Стана, че го изхъбя на това нещо, защото така не го апгрейднах. Ланса може да го левелапнем. Айде още едно. Защото, що не. Още левела. Още 10. Айде. Старт. Аз не съм То, Алекс, платинум ли е, бе? Майко мила, мене ще ме скъса тук. Леца. То, Алекс е с скутер и ма съсипи. Мисисипи. Ма съсипа. Не. Как ще ме съсипи, бе? Той как е минал на платинум, бе? Той не знам кое. Обаче как е минал там, бе? Аз го побеждавам и съм Silver 3. Много е зле, бе. Аз съм най-добри. Защото съм про и за това. Не казвам, че съм най-добри, но изобщо не съм про, хора. Кой каза, че по-високия ранг е по-добър от по-ниския ранг? Гледайте го това с скутера. Може би, защото знае, че ще има играчи, които не са толкова добри, колкото него избрал с капан скутера. Никакви лоши мисли скутера на якото нещо на земята. Пропуснах с тъпата газ. Ето, къв си ти, бе? Мани са от мене, бе. Той е ония гол от едно или нещо. Дай ми тази газ, че не ми се пада сега. Не видях най-важното. Колко са обиколките? Винаги трябва да гледаме колко са обиколките. Аха, 3 са. Още едно. 3, 1. Много добре броя. Палец нагоре за броенето ми. 1, 3, 4, 10, 8, 2, 5, 6, 10 мисля, че беше. Не, 10 го казах, 11. Аха, 11. Майко мила, това Алекс, успокой се тестесите. Ела ми тука. Когато тъпя скутер не може да се изкачи по едно хъмче. Затова не изберете скутер. И вършим си скутера на яке. Първи ще завършим мой 8, аз съм най-добрия. Great. Трябва да видим този пичко. Какъв ранг беше? Platinum. Но имаше Diamond Legendary. Скоро ще сме и ние Platinum. Какво си говорите? Колко точки имам аз? 17166. Чакай, бе, аз съм Silver. Гледам голда. Още 2000 точки. Ще сме голд. Дали? Не. Добре, хора. Смятам това да бъде за това видео. Надявам се да ви е харесало. Отидете долу в описанието, напишете имената на ютуберите, абонирайте се за тях и до скоро. Абонирайте се и лайквайте за още. Чао! Ако накрая се чува звук, сори, ама такъв е живота.
Чао! Айде бе, тъпо нещо. Така.